Българската асоциация биопродукти излезе неотдавна с презентация. По същество, анализ на проблемите в бранша. Изнесените факти не са изненада. Интересни са цифрите и примерите, използвани като аргументи. Да се вгледаме в мярката агроекологични плащания от предишната програма за развитие на селските райони. Че Сейдбо оборотът изяде големия пай от европейските средства, това се знаеше отпреди. И и още в миналото истинските, както се казва, биопроизводители ходиха в Земеделското министерство, обясняваха, че това не е редно, че за тях остават трохите от трапезата. Резултатът е съвсем очакван. По 2-2,5 милиона лева отиват в огромните арендаторски стопанства на Доброджа и Тракия. Следват стопанства под милион лева субсидии, пак за зърнопроизводители. Хич не е розово положението и при разпределяне на субсидиите по мярката биоземеделие. Там, в публичния регистър първите 40 с най-много получени средства са за зърнени култури, слънчоглед, изкуствени ливади, кориандър и разбира се пасеща и ливади, за които винаги шеговито се пита, че кои пасеща и ливади не са био. Не луд, който яде субсидиите, Нали така? Та става дума за едни от така наречените конъюнктурни биопроизводители, чието мащаби на стопанствата са потискащи за древните производители. Същата структурна разбалансираност се забелязва и при биоживотновътството. Там напоследък се наруиха биопчелите. Колко са био, нещата там са изпуснати от контрол. Какво друго впечатлява от презентацията на Българската асоциация биопродукти? Заявената готовност да участва в създаването на изцяло нова наредба за биопроизводството. За целта обаче е необходимо да се направи задълбочен анализ. Кои са диспропорциите при субсидиране? Защо средствата се сред се спределят неравномерно през годините и се стигна до там, че имаме нулева година за изплащане на субсидии по мярка 11 биоземеделие. Това категорично се отхвърля и трябва да остане като неприятен прецедент от миналото. И още в един евентуален анализ. Как да се засили контролът върху биопродуктите, за да се върне по-разклатеното доверие в обществото? Седи въпросът да се направи качествен и актуален регистр на биофирмите. Не е нормално в списъка на солидно субсидираните да има стопанства, които не са вписани в регистъра на фирмите с сертификат. Трябва да се засили рекламата на българските биопродукти, но. И тук проблем. Олаф все още проверява сигналите за нарушения при изразходване на средствата от европейските промоционални програми. Друг дък нормално ли е срещу получените субсидии за дадена биокултура графата Добиви да е празна. И това само при орехите ли се случва? Лошото е, че комуникацията на асоциацията с Министерството не е добра и може още да се влуши след отцепването на членска група и регистрирането на още една биоасоциация. Иначе предложенията на Българската асоциация биопродукти, вариантите за постигане на промени, трябва да се обсъдят. Например, да има един вид тавани на субсидираните биокултури или животни, да се преизчислят ставките заради дисбалансите, да се обвърже помощта с производството, да се създадат нови критерии за оценка на заявленията. Неотложно е още сега тази година да започне сериозна работа, за да не се окаже биопроизводството в същата ситуация и в следващия програмен период и липса на елементарен експертен подход при управление на европейските средства.